Здравейте и привет на всички, аз съм Face Your Fear, а вие сте с Bulgarian Tech Channel. Наскоро в наше видео ви показахме как да използвате Android смартфона си вместо веб камера. Днес ще направим същото, но ще използваме iPhone. Урокът отново е разделен на две части, съответно софтуер, който да инсталираме на нашия компютър и апликация за смартфон. Започваме с компютъра, отваряме браузера и в Google изписваме Epochcam. Първият сайт, който намира kinoni.com е и страницата, която ни е необходима, като линк ще оставя и долу в описанието. Насочваме се към ето тази част – Download drivers for Windows 7 or later. Кликваме върху линка, изтегляме драйверите и ги инсталираме, като инсталацията е изключително лесна, просто давате Next, Next, Next. Аз пропускам тази стъпка, тъй като вече при мен са инсталирани. Рестартираме компютъра и се насочваме към нашият iPhone. Ето, че вече сме на iPhone-а и отиваме директно в App Store. В търсачката изписваме отново Epochcam. И ето го приложението. Както виждате, има и платена версия, но за този видеоурок ще използваме безплатната. Инсталирате я на вашия iPhone, а аз директно я отварям, тъй като имам инсталирана. След няколко секунди телефон автоматично разпознава нашия компютър и готово, вече имаме уеб камера. Да, единственото условие, разбира се, е телефонът и компютърът да са в една мрежа. Виждате на iPhone-а, от дясната страна имаме възможност да обръщаме камерите, чрез ето този бутон горе. Имаме възможност с втория бутон да правим mirror ефект, т.е. огледален образ. И разбира се, с бутона най-отдолу можем да включваме или да изключваме нашата светкавица. Неприятен факт е, че както казах, това е безплатна версия и сами виждате има доста реклами на нея, но пък в крайна сметка върши работа. Сега да видим как се настройват различните програми да използват тази апликация. Започваме с Skype. Отиваме в Skype, настройки, аудио и видео и просто от дроп листата, ето тук, избираме Epochcam камера. Сами виждате няколко секунди по-късно, камерата е готова и Skype успешно работи с нея. Така, затваряме скайпа и се насочваме към OBS. Тук нещата изглеждат както с всяка една веб камера. Даваме плюса за добавяне на Source, избираме Video Capture Device, кликваме върху Add Source, добавяме нов Source, като име аз ще напиша Epoch, ще го добавим и от падащото меню избираме Epoch камера. Виждате, вече нашата камера е настроена и готова. Така можем да използваме iPhone-а си като веб камера. Това беше всичко и от днешния кратък видеоурок. Надявам се да ви е бил полезен и да ви е допаднал. Ако това е така, дайте един палец нагоре, абонирайте се за канала, за да не пропускате и други наши видеа. Разбира се, можете да ни последвате и в социалните мрежи, където качваме различни интересни новини от света на технологиите и хардуера. Това беше всичко от мен, Face Your Fear. Чао, приятели, и до следващото видео!